Тенденциите общо взето да се работи на нискоклетъчно ниво, т.е. как самият наш организъм, как самата наша клетка ще работи за нас. Той ще се подобрява самият метаболизъм, ще имаме една реставрация на структурите, които са устарели, подобрявайки клетъчното ниво на самите тъкани, подобряваме и самата тъкан и самата морфология на лицето. Тоест това са тенденции, било то с екзозоми, стволови клетки или други биостимулиращи вещества, които работят на клетъчна и молекулярна нива. Това е една еволюция в естетичната медицина, след филари, след ботулиновия токсин, след конците, след различните типове лазери и топлинни обработки на кожата. В момента тези биоколагеностимулатори са много тенденциозни, много модерни, т.е. все повече и повече се търси качество на кожата. Повечето пациенти, които идват в моя кабинет, търсят не обемна реставрация, ми по-скоро качествена кожа. Затова и мястото на тези продукти е голямо и все повече и повече има интерес на пазара и сред нашите пациенти. Тези продукти са така наречените колагеностимулатори или биоколагени стимулатори, т.е. тук целта е да се подобри качеството на кожата, да се подобри тургора, да се подобри хидратацията, да се подобри тонуса на кожата, било то с хидроксиапатит, било то с полимлечна киселина или с така наречените PDRN продукти, които са много на мода, които идват от Южна Корея и са все популярни сред младото население. Когато търсиме по-обемна реставрация, също с подобряване качеството на кожата, ще избереме по-скоро хидроксиапатит. Когато имаме нужда да подобриме качество, тонус, хидратация, васкуларизация на една кожа, може би ще избереме в този случай полимлечна киселина. PDRN е продукта, който ще използваме за всеки тип пациенти, в който ще искаме да подобриме хидратацията, тена на кожата и също така самия тонус. Разбира се, много е важно да направим комбинирани протоколи, в които може да направим сесия, в която ще направим биостимулант, колагенно биостимулиращ, било то полимлечна киселина или хидроксиапатит с FaceStem продукт, след което ще направим няколко сесии, 2 и 3 с PDRN. Тоест имаме различен тип стимулиране на колагена. Едното ще бъде на тъканна основа, тъканно стимулиране на самия колаген, докато с PDRN ще постигнем едно клетъчно стимулиране, подобряване на тургора, хидратацията и пигментацията на кожата.